Здравейте! Фермата е името на нашето предприемачество. Тя комбинира кухня с магазин за фермерски продукти, щанд за храна, приготвена от фермерска продукция, както и пространство за обучения. Идеята на кухнята е да съберат на едно място млади производители, млади творци, млади таланти, които имат връзка с кулинарията, връзка с земята, за да може в част от една общност да се учат и да придават и на цялото ни общество. Това, което те могат да покажат, да развият таланти в кулинарията, да се занимават с хубави продукти, които са от пазарите, от биопазара, който е. По този начин те ще се учат да прилагат нови рецепти, ще се учат да прилагат неща, които вече знаят, да ги споделят с широката публика. Но има и нещо много по-важно. Те ще се учат да разбират механизма, какъв е именно да имат ресторант, да се занимават с кулинария, да се занимават в този бранш. Те ще видят всяка стъпка, след кое се прави. По този начин ще бъдат много по-подготвени сами да отворят и свой бизнес да направят с времето. Младите земеделски производители, които са малки, имат голямо затруднение в реализацията на продукцията си, така че това бистро за нас е една от възможностите, което би ни позволило да реализираме самата ни продукция. Като в случая хубавото е, че ще имаме обратна връзка с самите клиенти, ще можем да разнообразяваме продукцията спрямо търсенето. Биобистрото би отворило много големи възможности за нас, младите фермери, като ще може да обогатим нашето биоразнообразие в градината, като може да засеем още най-различни зеленчуци, плодове. И също така ще ни предоставя много добра възможност да реализираме продукцията си и да успеем да се реализираме като фермери. Част от градината ни е пермакултурна градина, където изпробваме всички взаимодействия между зеленчуците и почвата и пробваме различни неща и да видим как ще стане. Трудностите при младия човек е, когато не е сигурен на къде да тръгне, кой да му даде старт, кой да му покаже основите на кулинарията и оттам насетне вече, когато той научи тези основи, да започне да твори от себе си. Мисля, това вече е таланта, който да успее да приложи. В момента произвеждаме сезонни зеленчуци, хамарули, репички, зелен лук. Имаме също лапът, глухарче, коприва и възнамеряваме вече по-нататък да произвеждаме и моркови, пащарнак и също краставици, домати, вече лятото. Само сезонни зеленчуци, защото ги отглеждаме без оранжерия, просто навънка градината. Това, с което те ще допринесат за обществото, ще бъде и възможността да приготвят неща с хубави продукти, биопродукти, да приложат авторски рецепти, да наложат име, дори себе си да наложат, чрез това, което правят, да бъдат иновативни, да приложат нови рецепти, тяхни авторски рецепти, с които да споделят с обществото. Къщата ни се намира в историческия квартал Капана, което е притегателно място за много туристи, които идват в града и по този начин ще спомогнем за популяризирането на Пловдив като туристическа дестинация.